119-то издание на рубриката Инфозона Аурубис ще ви запознае с мероприятията, организирани от Аурубис България през месец април тази година. В началото на месец април Аурубис България беше домакин на дискусия на високо ниво по теми, касаещи българския металургичен сектор. Гост беше евродепутатът Радан Кънев. На 4 април в медодобивната компания в района се проведе среща между представители на компанията на корпоративно и местно ниво, на Европейска асоциация за цветни метали, Българската асоциация на металургичната индустрия и с участието на Радан Кънев, член на Европейския парламент. Делегацията беше запозната с производствената дейност на завода край Пирдоп и Златица. Бяха организирани производствени обиколки на фотоволтаичния парк и рафинерията. Последваха дискусии по темите за закона за критичните суровини, предизвикателствата пред българския металургичен сектор, промишлени емисии и директиви за качеството на въздуха, компенсации на електроенергията, непреки разходи. За важността на подобни срещи и дискусии говори Мари Кристин Вон Хан, вице-президент външни отношения на групата. Като аз представлявам групата Аурубис и за компания като Аурубис е изключително важно да участваме в преки дискусии с законодателната власт на ниво Европейския съюз, защото законодателната рамка, която се обмисля в момента, ни засяга пряко. За очакваните промени на европейско ниво по отношение на индустрията, енергетиката и околната среда сподели Радан Кънев. Това, което обсъдихме доста подробно, беше споменато вече от колегите тук. Това са две чисто нови предложения на Европейската комисия за регламент за критичните природни ресурси и регламент за нисковъглеродната индустрия. Като в тях основната цел е да се въведе много упростено административно обслужване на тези критични сектори от икономиката. Тоест и овосите, и екологичните разрешителни, без да се намалява строгостта по отношение на опазване на околната среда, да се случат много по-бързо. Защото ние имаме едни периоди 7, 10, 12 години до окончателно разрешително за ново производство, което ако щете и финансово непоносимо за съответния бизнес да развива една инвестиция с толкова далечна перспектива, в която да започне да реализира приходи, така и по отношение на определени индустрии да бъдат директно извадени пред скоба, тези, които не са замърсяващи, да могат да започват да действат незабавно, както още в предния парламент, например, беше предложено за определен размер соларни паркове да бъдат директно на регистрационния режим, а не на разрешителен. Дискусията по време на визитата беше полезна за участниците в нея и бяха обстойно обсъдени предстоящите законови промени. Аурубис България направи дарение на село Душанци, контейнери за битови отпадъци и посадъчен материал за цветни насаждения. Село Душанци получи материално дарение от медодобивната компания в района. Дарението е под формата на контейнери за битови отпадъци и посадъчен материал за цветни насъждения. Това стана като продължение на мисията за красиво и чисто Душанци на ръководството на кметството, чиято цел е ограничаване замърсяването на околната среда с битови отпадъци, чиста и красива жизнена среда за жителите в населеното място. Инициативата е съвместна между кметството и медодобивната компания. На кратка церемония по предаване на дарението, кметът на кметство Душанци Златка Кънева заяви, че с този акт дарителят подпомага важна част от дейността по поддържане чистотата на територията на селото. Тя изказа искрени благодарности и пожела успехи в бъдещи проекти. От своя страна представителят на компанията Драга Сапунджиева също изказа благодарности за добрата съвместна работа. Получихме дарение на нови контейнери за битови отпадъци и доста голям обем цветя, които ще засадиме в центъра, в Кашпи, в детската градина, в църквата, пред читалището и на Алпинеума, който е изграден преди години. Аз се радвам на това партньорство изключително много, защото в 4-те години
които аз имам възможност да работя с компанията, винаги съм получавала добро отношение, внимание, дори понякога се и консултирам с тях като чисто така технически план. Благодаря ви, госпожо Сапунджиева, и в личен план за това, че се ангажирате с каузата Душанци и винаги сте отворени да ни помагате. Пожелавам успех на целия екип на компанията, на вас в личен план и специални благодарности на господин Тим Курт. Много благодаря и аз за добрите думи и за доброто отношение, което винаги сме имали с вас. И аз като пожелание да кажа, че нека с общи усилия на общините, на бизнеса, на всеки един жител на красивото ни Средногорие, да работим в посока да правим наистина района още по-красив, още по-привлекателен и много чист. Нека преди деня на Международния ден на Земята да не забравяме, че опазването на околната среда е приоритет за всеки един от нас и че всяко едно наше малко действие в тази посока е от едно голямо значение. Така че нека да са ни честити придобивките, нека хубави да цветя да красят Душанци и да радват всички. Да са трайно на мястото си, да. Това е и нашия призив към хората, за да ни е красиво и хубаво, да си пазим цветята, природата, основния пил, ден преди деня на Земята. Контейнерите ще бъдат поставени на територията на селото, а цветята ще облагородят терени в него. На всеки контейнер ще бъде сложен информационен стикер, указващ забраните за изхвърляне на определени отпадъци с оглед по-дълги експлоатационен живот на съдовете и осигуряване на по-чиста и безопасна жизнена среда. В рамките на съвместното партньорство с компанията, следващата седмица ще бъде извършено измиване на улиците на Душанци. В рамките на Зелената седмица на Аурубис България, служители на компанията и на община Пиердоп осъществиха засаждане на фиданки в градската градина и други терени. В навечерието на Деня на Земята 22 април, в рамките на Зелената седмица на медодобивната компания в района на Средногорието, в Пиердоп се състоя засаждане на фиданки съвместно с община Пиердоп. Засаждането започна в градската градина, където бяха посадени 5 секвои, символът на Пиердоп, и няколко фиданки от други дървесни видове. Кметът на общината Ангел Геров сподели задоволство от добрата инициатива и избора на дървесни видове за допълване разнообразието в градската градина и другите паркове в общината, където ще бъдат засадени 65 нови дървета. Днес ще засадим 20 в градската градина, а останалите 45 ще бъдат засадени другата седмица в други паркове и зелени площи на територията на Пиердоп. Както казах и в седмицата на гората, градската градина в Пиердоп има нужда от подновяване на дървесните видове, които вече са на много години и са опасни за живота и здравето на посещаващите градската градина. Ще засадиме и 5 секвои да бъдат насадени, за да може да си останем така, една от емблемите на Пиердоп да бъде, че е град на секвоите с достатъчен брой секвои, които ние се гордеем с това нещо. Инициативата на компанията тази година преминава под шапката на по-обширна инициатива, наречена Красивото Средногорие, по повод 65 годишнината на компанията. Изпълнителният директор Тим Курт изрази задоволство от съвместната инициатива. Винаги сме щастливи, когато правим заедно с общината такива дейности. So that shows that there's a lively partnership between the municipality, the mayor and us as Aurubis. Това показва нашата тясна връзка и добро партньорство като компания, като община. And also happy that this is already the second event within a couple of days in this park in the middle of Pyrdop. И това е второто действие, което ще извършим по време на седмицата на гората и на озеленяването сега, което се случва. And I think that we can be very proud what have been done here in this park, looking so nicely. Гордеем се с това, което е направено и ще бъде направено. Изглежда чудесно. And happy that this park is becoming, let's say, a small forest.
day, let's say from time to time. И е хубаво, че се превръща като в една малка гора. Кметът Геров и Тим Курт посадиха първата секвоя. В засаждането се включиха активно служители както на компанията, така и на общината. Около новопосадените фиданки бяха изградени и предпазни огради. За поредна година компанията предостави озеленителен материал на общини и учебни заведения в Пиердоп, Златица и Антон. Последната седмица от месец април в Аурубис, България се проведе традиционната седмица по безопасност и здраве. Тя премина с поредица тематични инициативи и обучения. По повод 28 април, Международния ден на здравословните и безопасни условия на труд, медодобивната компания в района организира провеждането на различни събития за поддържане и повишаване на културата по безопасност и здраве. Общо над 160 човека се включиха в дейностите, планирани през седмицата, както от компанията, така и от външни изпълнители. Организирани бяха интересни срещи. Седмицата 25 и 27 април стартира с инициативата «Методът Active Sitting». Константин Ковачев, създател на метода и първата цялостна програма за физическа и емоционална трансформация, базирана на приложна кинезиология в България, представи проблеми и физически изменения в тялото, проистичащи от неправилни работни пози и навици, комбинирано с демонстрация на практически решения за подобряване на мускулно-скелетното здраве. Участниците имаха възможност да се включат активно. Програмата продължи с демонстрация на нова трансформираща технология – раменен екзоскелет, предназначена за да помогне за подобряване ефективността на работата с дигнати ръце и бе изпробвана от представители на компанията. Седмицата по безопасност и здраве завърши със среща обучение и представяне на 10 златни правила с технически ръководители и отговорници безопасност и здраве при работа на външни фирми, включени в дейностите по предстоящия планов ремонт на територията на компанията. Очаквайте следващите издания на Инфозона Аурубис, за да проследите поредните събития, организирани от компанията.